Казвам се Мария Димчева и съм завършила тук както бакалавър, сега и магистър, бакалавър, специалност туризъм. Туризма винаги е било представлявал интерес за мен, още от гимназията, когато завърших гимназия по туризъм, доктор Асен Зотаров, продължих веднага в Икономическия университет, знаех, че исках да дойда тук, за да се занимавам точно с туризъм и след тези 4 години прекарани в бакалавърската степен, също нямах никакви съмнения, че искам да продължа с магистърската специалност международен туристически бизнес, защото преподавателите са същите, като тези от бакалавър и това за мен беше много-много важно да остана при същия преподавателски колектив. Има ли съществена разлика между вътрешния туризъм и международния туризъм и управлението на едното направление в туристическия бранш и на другото? Да, може да се каже, че има, особено в България, предвид, че нашия вътрешен туризъм не е изключително добре развит и по-скоро ние сме ориентирани да ходим в чужбина и чужденците да идват при нас. Така че има много какво да се работи върху вътрешния туризъм и аз съм фокусирана точно върху тази сфера. Магистърската ми теза е за създаване на конференции, туристически събития на територията на град Варна, за привличане на туристи тук, точно в нашия град. Как ще завършат магистрите от вашата специалност? Завършваме онлайн, като системата е много добра. Аз всъщност се прибрах от Португалия, където бях по Еразъм. Реших да се върна в моя университет и да си завърша тук и виждам, че нашата система в интерес на истината е по-добре подготвена от тяхната. Също и реакцията на университета е много по-навременна и съм много по-доволна от условията тук, които получавам да уча мобилно, отколкото в чужбина. И като се радвам, че точно преди да настане тази ситуация, ние имахме възможност за практически занятия и имахме организирани пътувания и семинари, т.е. бяхме наистина потопени в практическата среда. А каква е прогнозата ви като вече почти дипломиран магистър в областта на международния туризъм за това лято и може би за следващата година? Аз съм с позитивна нагласа и мисля, че тази кампания, която в момента Министерството по туризма да опознаем България е много добра и може би ще върне в нас това желание да пътуваме в България и да видим своята страна, отколкото да събираме парички, да ходим в скъпи чуждестранни дестинации. И съм всъщност позитивно настроена, че вътрешният ни туризъм ще има малко подем и развитие. А каква е основната линия в обучението на магистрите в международен туристически бизнес? Дали бъдещето на международния туризъм е в организираните all-inclusive пътувания, затворени хотелски комплекси или по-краткосрочни, по-разнообразни или пък по-дългосрочни, но с по-дълги маршрути пътувания? Определено all-inclusive вече не е, както се казва, на масата, не е това, което се търси, нито от българските туристи, нито от чуждестранните, поне не е толкова много. Вече е много по-важно личното отношение и организирането на, да кажем, воркшопи, в които туристите могат да се включат, на лична интеракция между персонала от туристическите заведения и туриста. Това вече много повече се цени и хората го търсят. Младите хора по-скоро са приключенско настроени. Те търсят нови усещания, нови хоризонти, нови неща, които да правят и да видят. И нещо друго много важно при младите хора е бюджета. Тоест, за тях колкото по-ниско бюджетно могат да организират едно цялостно пътуване, толкова по-добре. И затова ние сме много добра дестинация. Тук може един млад човек да си позволи да види, да вкуси и да направи много неща, които в чужбина биха излязли 3 пъти по-скъпо. Имате ли вече ангажимент професионален или търсите? Да, аз в момента работя в студио за интериорен дизайн и по-специално за модулни мебели. Когато започнах там, нямаше нищо общо с туризма, но в състечение на времето ми гласуваха доверие и аз успях да прехвърля своята дейност да я направя туристически обвързана, като започнах да влизам в контакт с хотели и да обзавеждам техните стаи и лобита и вече имаме успешно продадени няколко проекта в варненски хотели. Тоест, свързано е с туризма отново и се радвам, че мога да намеря допирна точка с управители и менеджери на хотели и да развивам това, с което се занимавам.